Новият Samsung Galaxy Note 9 има повече мощ, отколкото ти трябва. Ама защо върви с дистанционно за телефон? Ами ето за това. И скоростта е важна, особено когато тъкмо получи файла и е огромен. И вратите се затварят, а интернетът е по-бързо. Готово. Новият Samsung Galaxy Note 9 има повече мощ, отколкото ти трябва, докато не ти потрябва. А то винаги си трябва. А сега, ако си го вземеш с план Total 44,99 на лизинг и си включиш апгрейд, първите 12 месеца за апгрейд са от нас.